Здравейте! В това видео ще споделим опита си от участие в изложения в денталния свят. Ще отговорим на въпросите, кои изложения да избера за участие, как да ги бюджетирам и как да се подготвя за самото изложение. Ако сте собственици на зъботехническа лаборатория, дентална практика и планирате присъствие на изложения, независимо дали като посетители или изложители, това видео е точно за вас. Ако за първи път попадате на това видео и на нашия YouTube канал, казвам се Пламена Чолакова, част от екипа на компанията TX съм. Разработваме софтуер за зъботехнически лаборатории и дентални практики AMOSYS. Ще споделим опита си от участията в изложенията IDS в Кьолн, Германия, IDEX в Истанбул, Турция и няколко местни изложения и форуми в България, форума на БАС в Пампорово и форума на БЗС в град Шумен. Изложението в Кьолн се провежда веднъж на 2 години и е едно от най-големите световни изложения в денталния свят, което събира хиляди изложители и посетители, за да се запознаят и да станат част от най-новите тенденции в зъботехниката и стоматологията. Изложението в Истанбул се провежда всяка година, международно е и на него присъстват основно изложители и посетители от Турция, Азия и арабския свят. Форумът в Пампорово, на който участвахме, беше изцяло специализиран за зъботехническия бранш. Форум Мадарски колник е насочен основно към аудиторията на лекарите по дентална медицина. Ще разгледаме две гледни точки – участник в изложение като посетител и участник в изложение като изложител. Календарът с изложения в денталния свят е доста богат и първото решение, което е необходимо да вземете е кое изложение да посетя. За да отговорите на този въпрос е необходимо да определите няколко неща. На първо място, целите, които искате да постигнете с участието си в изложението. Вашите цели могат да бъдат да привлечете нови клиенти, да разширите мрежата си от контакти в денталния свят, да представите нова гама от продукти или пък услуги, които предлагате и също така да се запознаете с съвременните тенденции в денталния свят. Когато определите целите, които искате да постигнете, направете проучване какви са изложенията, които предстоят в близките поне 12 месеца. Следваща стъпка, за да вземете информирано решение относно посещение на изложение, включва да оцените формата му. Дали е бизнес към бизнес или бизнес към клиент ориентирано. Оцените аудиторията на изложението. Съвпада ли тя с вашата целева аудитория? Някои изложения са насочени генерално към денталния свят, а други са по-нишови. Демография на посетителите на изложението и на фирмите, които участват. Важно е тук да разберете дали посетителите са лица, вземащи решения, дали са професионалисти от денталния свят и дали ще намерите потенциални клиенти сред тях. География на изложението. Ключово, защото е важно изложението да е на територия, която вие може да обхванете с вашите услуги и продукти. Уверете се, че изложението, което разглеждате като потенциално за посещения, е с добра репутация. Проверете повече информация относно посещаемостта на изложението и какви са посетителите. Например, в сайта на IDS Кьолн се вижда, че 24% от посетителите през 2023 година са били зъболекари, 21% са били зъботехници, 22% са били дентални асистенти. Такава информация има и в сайтовете на останалите международни изложения, които се провеждат, включително и тези в България. И остана ключовата точка относно решението за посещение на изложение. Това е разходите и бюджета. Важно, много ясна оценка относно наем на щанд, разходи за настаняване, разходи за път и маркетингови разходи по време на изложението. Колко души ще са необходими
за обхващане и обслужване на потенциалните клиенти, които ще дойдат на щанда. Всичко това са неща, които е необходимо много внимателно да разпишете със съответните стойности и когато дръпнете чертата, да знаете каква ще е инвестицията, която се изисква от вас да направите. Потърсете дали има финансиране относно участие в изложения, които са от интерес за вас. Може би има някоя програма, която предлага подобно финансиране. Случвало ли ви се да отидете на изложение, да се върнете и да си кажете колко много контакти създадох, с колко много професионалисти говорих от цял свят и да си зададете въпроса къде са техните контакти, кога мога да се свържа отново с тях, за да затоплим взаимоотношенията и да се окаже, че не сте ги записали или не знаете колко са. Ето защо сега ще задълбаем малко повече в подготовката за изложение от гледна точка на изложителите. Необходимо е на първо място да създадете ясна визия за целите, които искате да постигнете по време на изложението. Като например, ако целта ви е да имате продажби на изложението, определете бройка, която искате да постигнете. Например, искам да имам 20 нови клиента на ден. Когато искате да постигнете нови партньорства, определете бройка. Искам да постигна 5 нови партньора с сключени споразумения в рамките на изложението. Или вашите цели могат да бъдат свързани с познатостта на марката ви или на услугите, които извършвате. Също така може да целите брой демонстрации, които да направите. Да кажем, искам да правя по 30 демонстрации на моя нов продукт в рамките на един ден. Искам да постигна 20 нови контакта от потенциални клиенти, които се интересуват от моя продукт в рамките на изложението. Всичко е необходимо да бъде количествено измерено, да бъде записано на файл, който ви е удобен да достъпите по всяко време, за да може да въвеждате информацията за вашите потенциални клиенти, за постигнаните продажби, за да може след изложението да може отново да се свържете с тях и да продължите контакта. Така, стигнахме до темата за логистиката и за дизайна на щанда. Когато вземете решение да участвате в изложение като изложители, е важно да организирате щанда така, че да привличате потенциални клиенти. Важно за вас е да изберете място в залата, така че да има голям човекопоток. Големият човекопоток означава, че много потребители потенциално ще дойдат при вас и ще се запознаят с вашите стоки и услуги. Така, какво гарантира големият човекопоток? Обикновено щандовете, които са разположени в периферията на залата, имат по-малък трафик на хора. Докато щандовете, които са в центъра или близо до входовете, имат голяма посещаемост. Също така, щандове в близост до големи и търсени компании също се облагодетелстват от повишен трафик на хора. Така, дизайна на щанда. Задължително се уверете, че дизайна на щанда съвпада с вашата визия за цветови код на вашата марка и задължително се уверете, че има поне едно лого на вашата компания или вашата марка в дизайна на щанда. Преди изложението уверете се, че сте пуснали новини и постове в социални мрежи, направили сте електронна кампания, така че да поканите потенциални ваши клиенти и партньори да дойдат и да ви посетят на щанда. По време на самото изложение важно е да разполагате с плотове и с достатъчно наброй маси и столове, така че вашият персонал да може да покани потенциалните клиенти да седнат и да обсъдят повече детайли в случай на повишен интерес към предлаганите от вас продукти. Важно е стоката, която предлагате, да бъде добре изложена, да има достатъчно осветление на щанда, така че да се привличат повече погледи.
Все повече потребители са се научили, че по време на изложения има специални оферти и предложения, така че редно е да обмислите дали и вие ще включвате такива по време на изложението си. Много важно. Персоналът, който ще представлява вашата фирма по време на изложението, е необходимо да бъде много добре обучен, да бъде приветлив, да представя подобаващо вашите продукти, да правят добре продуктови презентации, така че да са готови да отговарят на всякакъв тип възникващи въпроси по отношение на предлаганите от вас стоки и услуги в денталната медицина. От ключово значение също така е и да сте винаги на време при отварянето на залата и при идването на посетителите. Така че с този набор от съвети ще бъдете добре подготвени и важното е всичко да е в унисон с целите, които искате да постигнете с участието си в посещението. Дали искате да подобрите партньорства с настоящи фирми или пък искате да привлечете повече потребители и клиенти или да се запознаят все повече хора с предлаганата от вас марка или марки, продукти. Уверете се, че персоналът, който ще ви представлява, е добре запознат с целите ви, за да може да действате в синхрон и усилията ви да са съвместни. Дойде момента, в който сте взели решение, че участвате в изложението, направили сте дизайна на щанда, измислили сте логистиката, къде ще и как ще пътувате, къде ще се настаните и сега е време, след като сте вече на самото изложение, да помислите как да осъществите целите, които сте си поставили. Важно е да ангажирате своите потенциални клиенти по време на демонстрациите, които правите и представянето на вашите продукти и услуги. Важно е да събирате информацията, свързана с потенциални клиенти, така че тя да е лесно достъпна след изложението. Събирайте техните имейли и имена. Това е минимума. Много полезна информация ще е, ако направите и анкета по време на изложението, така че да разберете повече за нуждите на вашите потребители и клиенти. Друго важно нещо е по време на самото изложение да бъдете активни в социални мрежи, с електронни кампании, така че да разгласите новината, че сте на това изложение и че сте отворени за срещи. По време на изложението е важно да обиколите изложбените зали, да видите как се справят конкурентите, как са изложени техните продукти, как изглеждат техните щандове, как общуват с потенциалните си клиенти. Също така, уверете се, че имате в календара си записани workshop и семинари, на които бихте искали да присъствате по време на изложението, така че да сверите часовника с съвременните тенденции в областта на денталната медицина и зъботехниката. По време на изложението е важно също така да обиколите и да се срещнете с ваши потенциални партньори и настоящи партньори, които имате. Това е времето, в което в една формална среда може да се осъществят и неформални срещи и да се затвърдят вашите връзки и да се задълбочат взаимоотношенията ви. Също така да сключите нови партньорства с фирми, които може да бъдат благоприятни за вашия бизнес. След изложението. Минали са дните с изложение, които някой път могат да бъдат много изморителни и натоварващи. Най-малкото, защото се говори с много хора, стои се прав, но пък също така носят и удовлетворение от многото научена информация и от многото потенциални възможности. Накратко, нещата, които се правят след изложение е изпращане на персонализирани имейли към контактите, които сте събрали на потенциални ваши клиенти по време на изложението.
Също така, изпращане на допълнителна информация и оферти към тези потенциални клиенти, които са поискали допълнително разяснение относно вашите оферти. След като изпратите имейлите, след като направите телефонните обаждания, е време също така и да помислите относно възвръщаемостта на вашата инвестиция от посещението на самото изложение и да направите равносметка. Тук е времето, когато се замислите за това каква обратна връзка са получили вашите служители, вашият персонал по време на изложението относно вашите услуги, предлагани продукти, относно вашата визия и е времето, в което да се начертаят стъпки за подобрения при следващите посещения. Много съществено е да вземете поуки от нещата, които не са успели да се случат, да осъществите по време на изложението, така че да не се пропускат при следващи изложения и да сверите часовника дали сте успели да постигнете целите си. И ако не сте успели, да идентифицирате точните причини за разминаване на целите и резултатите, които сте успели да постигнете. Сега ще поговорим относно посещение на изложение като посетители. В случай, че вашата зъботехническа лаборатория или дентална практика реши да ви изпрати на изложение, има няколко точки, по които може да помислите, за да се подготвите. Подготовката преди изложението включва няколко стъпки: набелязване на фирми и изложители, които да посетите, набелязване на целите, които искате да постигнете с посещението си на изложението. Те са няколко. Да създадете нови контакти в денталния свят чрез посещението си в рамките на изложението и в щандовете, да видите какви нови продукти и услуги се предлагат в денталния свят и също така да посетите презентация, образователни курсове, workshopи, на които да опресните познанията си в вашата сфера. Това е подготовката преди изложението. Също така тя включва и създаване на график, така че да набележите в кои дни, кои точно щандове и кои презентации ще посетите. След това, по време на самото изложение, е хубаво да помислите относно няколко неща. Когато посещавате щандове с изложителите, да създадете връзка с тях, задължително да вземете техни брошури, визитки, така че да може след посещението на изложението да може да ги проследите. В рамките на изложението също така бъдете сигурни, че сте заделили достатъчно време в това да отидете на презентация и да посетите workshop. След изложението уверете се в това, че сте събрали контакти и сте постигнали целите си с посещение на изложението. Също така, по време на изложението, ако не сте го направили, е хубаво да снимате видео, да направите пост или друг в социални мрежи, така че да популяризирате участието си в това събитие. И след изложението да проследите контактите, които сте създали в рамките на изложението и да създадете едни успешни партньорства. Направете си и обобщение на участието в изложението. Дали сте успели да постигнете целите си, какво бихте направили, за да сте по-ефективни при посещението си следващата година и следващ път. Ако имате обратна връзка за подобрение, може да я насочите към участниците и организаторите в самото изложение. И с това се обобщават накратко нещата, които може да имате предвид, когато се подготвяте за изложение.